Продължаваме с отзивите от Стара Загора. Сега при нас е треньора на победителите Любослав Пенев. Господин Пенев, честита победа. И добре. В ефир. С какво Локомотив бе по-добрия отбор в днешната вечер, за да успее да заслужите те точки? Сега, да не изпадам в подробности за, конкретно за днешния матч, но аз следвам линията на отбора през тези 4 матча. Ние и в 4-те матча играхме добре. Днес е последния включително и се радвам, че отбора се развива и надгражда, което е много важно. С търпение, с методичност, нали, една последователност, която имаме, и нещата се случват. Това е най-важното. Вие обичате да акцентирате на чисто футболните неща, но в рамките на първото полувреме видяхте ли вашия отбор тогава, когато трябваше да даде необходимата битка, борба по терена, също да се представи на добро ниво? Да, имаше много единоборства и в никакъв случай не отстъпваме, което е много важно в футбола. Да печелиш чистите единоборства, първа, втора топка, изобщо много компактно и всичките да играеме заедно. Това е една отборна игра. Така че от първата до последната минута заедно колектив. Това е, което казвам винаги. Добре. Друго нещо, което обичате да казвате, че във всеки следващ бой искате да виждате още малко надграждане от играчите. Беше ли такъв и днешни? В сравнение с последния матч коригирахме някои неща, което е много важно. Много важно. Разбира се, винаги с един положителен акцент върху това нещо, въпреки са негативни моменти. И постепенно те се елиминират и започваме да се чувстваме по-добре, което е важно за отбора, с повече самочувствие, с желанието го има, професионализъм го има, но все пак казвам, това си е матч за матч. Ние пак ще ме питаш какво следва тук нататък, следва едно добро възстановяване, да няма контузени и подготовка за следващия матч. Да не забравяме, че ние сме в началото на първенството. Това е четвърти кръг, нивата е много дълга, така че Водим подготовка и се стягаме. Последният въпрос няма да ми бъде за следващия матч. Ако в началото на сезона някой беше казал, че след 4 кръга Локомотив ще има 7 точки, щеше ли тогава да ви се стори като добър старт? Аз съм изключителен оптимист, но минавам през реалността. И съм много обективен, така че не мисля някой, ако ми каже дали ще вземем 4, 7 или не знам, 100 точки. Пак казвам, ние си имаме програма на черта, работиме по нея. Още един път искам да похваля и момчетата, феновете, които ни придружиха и подкрепяха отбора. И това е. Това е пътя. Не се отклонявам. Въпреки, че има загуба или хикс и така нататък. Това е едно състезание, едно съревнование. Има губещи, има печеливши и така нататък. И искам да не пропусна, само че съм концентриран върху футбола. Поздравя всички български олимпийци. Без значение дали са спечели медал или не. Поздравявам ги. Най-сърдечно, горе главата и по същия начин. Много ви благодаря. Успех на Локомотив. Благодаря.